Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Служебният министър на енергетиката Владимир Малинов е в Турция, за да предоговори споразумението между Булгаргаз и турската енергийна компания Боташ. В Израел е делегация от Египет, за да посредничи между израелци и палестинци. Хамас обяви, че проучва предложение на Израел за прекратяване на огъня и скоро ще даде своя отговор. Лазаров ден е, започва подготовката за Страстната седмица. Млади момичета изпълняват обичая лазаруване. Къща, посетена от лазарки, е щастлива и благословена. Започват обедните новини. Аз съм Нора Арсова. Добър ден! Преговорите с турската компания Боташ за промяна на договора с Булгаргаз за достъп до газовата система на Турция започват. На работно посещение в Истанбул е служебният енергиен министър Владимир Малинов, за да се срещне с турския си колега. Срещата е по инициатива на министър Малинов и е след решението на Народното събрание да предоговори споразумението. Според изводите от доклада на парламента, в момента Булгаргаз плаща по близо 500 000 долара на ден на Боташ за капацитет, но не получава газ от Турция. Тези такси следва да се изплащат през следващите 13 години. Споразумението беше подписано по време на кабинета на Гълъб Донев. Президентът Румен Радев заяви, че договорът с турската компания Боташ, сключен по времето на назначеното от него служебно правителство, е част от диверсификацията на доставките на газ за България. Политическите коментари днес започват с този на Екатерина Захариева от ГЕРБ СДС. В денят започва с Георги Любенов. Тя каза, че ППДБ тласкат България към нов кръг от избори. Захариева определи искането на оставката и отстраняването на Росен Желязков от поста председател на Народното събрание като груба и ненужна демонстрация, с която ППДБ задраскват всякаква възможност за разговори с ГЕРБ СДС. Наистина стана грозно и изключително ниско в последните месеци, особено в последната седмица. Колкото повече наближават изборите, толкова повече се късат мостовете. И аз не знам те дали осъзнават какво правят. Защото пет пъти избори за две години видяхме какво причинихме на държавата си и това, което правят, е тласкат България в нов кръг от избори. Избори след избори след избори. Абсолютно горят всички мостове и без това ниското доверие, което имаме между нас. От ППДБ коментираха, че са поискали оставката на Росен Желязков заради груби нарушения на правилника на Народното събрание. Пред Георги Любенов Настимир Ананиев заяви, че ГЕРБ и ДПС са се, цитирам, взели и ги призова да се явят на изборите като коалиция. Обида ли е да кажем Борисов и Певски да си се вземат да се явят заедно? Това обида ли е? Не мисля, че е обида. Мисля, че и не е срамно. Просто да бъдете честни пред самите избиратели. Защото хората на 9 юни, между другото има и едно друго нещо, което следа по телевизиите в момента, което се лансира. Че ще има още едни избори след това. Които за мен това са анализаторите. Дали са 4 хилядници, дали са 20 хилядници, различни анализатори, но те лансират тезата, със сигурност ще има други избори. По този начин искат да откажат избирателя да излезе да гласува. Аз призовавам хората на 9 юни да излезат и да гласуват. На заседание на Национален съвет днес БСП ще определят листите си за вота 2-1. На пленума партията ще реши кои от 100 номинирани от общинските структури ще влязат реално в листите. На Позитано 20 Деси Маркова. Деси, здравей, вече има ли яснота около водачите на листите?
Здравей, Нора! Единственото, което знаем е, че най-вероятно евролистата ще бъде оглавена от Кристиан Вигенин, зампредседател на партията и зампредседател на Народното събрание до сега. Втори в листата за евровота най-вероятно ще бъде Румен Гечев. Пред журналистите тук на влизане за пленума той потвърди, че е номиниран. Каза, че ще работят за това България да бъде добре позната в Европейския парламент, ако влезе там. Каза, че задачите пред БСП не са променили. Те остават същите, като каза, че трябва да бъдат много единни за България всички евродепутати от всички партии в този парламент, в този европарламент, който предстои да бъде избран. Петър Мутафчиев, бившият транспортен министър на БСП, пък каза, че трябва спешно обединение в лявото с всички леви формации и че БСП трябва да разбере пред какви предизвикателства е поставено в момента и че не трябва да има разпокъсаност. Чуйте ги какво казах. За всички българи, които са Европарламента, независимо кои са те, би трябвало девиза да бъде достойна България в силен Европейски съюз. Тоест, първата работа е да се държим достойно. И второ, да убеждаваме другите колеги в правотата на решения, които ще бъдат полезни за всички. Оптимизма никога не бива да ни напуска и ръководството никога не трябва да прави така, че да убива този оптимизъм в нас, защото това е лошото. И ги призовавам. Бъдете малко хрисими. Победи, като, които демонстрирате като в София, не са победи, те са падения. Кои всъщност ще са водачите на листите и за евровота, и за националния парламент, ще стане ясно още днес, като по-късно най-вероятно от БСП ще дадат брифинг за това как са подредили листите. И кои от досегашните депутати от БСП ще останат начело на листите, на които бяха за предишния парламент. Благодаря за информацията, Деси. Енергийните обекти на Украйна отново се превърнаха в мишени на руските атаки. През изминалата нощ са нанесени удари в три украински области. Властите в Киев съобщиха, че има щети по енергийната инфраструктура и е ранен един работник. Украйна отново осъмна с война сирени. С бомбардировачи Ту-95 и с ракети Кинжал Русия удари в три посоки. Атакува в района на Днипро, на Лвов и в Ивано-Франковската област. Ударени са най-малко 4 ТЕЦа. Противовъздушната отбрана на Украйна е в трагично състояние, заяви украинският външен министър Дмитро Кулеба. Той призова да се прекратят дискусиите и да се вземат решения, защото бавенето отнема човешки животи. С обещаната от Вашингтон нова военна помощ в размер от 6 милиарда долара Украйна ще получи боеприпаси и ракети за противовъздушната отбрана Patriot. Системи за изстрелване на ракетите обаче няма да бъдат изпратени на Киев. Американският министър на отбраната Лойд Остин призова системите Patriot да не се приоритизират, защото Киев се нуждае и от друго оръжие. Украйна е във война и все още показва невероятни умения, смелост и издръжливост. Коалицията продължава да е силна. Русия обаче продължава да увеличава местното производство на оръжие. Продължават и оръжейните доставки на Северна Корея и Иран за Москва, предупредиха от Пентагона. Подкрепата за Украйна не е само подкрепа за Украйна. С усилията си да помогнем на Киев, ние даваме примери. Ако Русия победи, последиците ще се усетят и извън границите на Украйна и има рискове от ескалация. Според Института за изследване на войната, американската военна помощ за Украйна едва ли скоро ще промени хода на военните действия. Украйна първо ще трябва да стабилизира сегашните си позиции на фронта и да спре руското настъпление. От института предупреждават за опасността от нова руска офанзива, която може да започне още през юни. Палестинската групировка Хамас обяви, че проучва предложение на Израел за прекратяване на огъня и скоро ще даде своя отговор. В Тел-Авив пристигна делегация от Египет, за да посредничи между израелци и палестинци. Според информации в израелски медии, новото предложение включва размяната на 33 заложници срещу палестински затворници. В плен на Хамас все още има около 130 души. Не е ясно колко от тях са живи. За този следобед в големите градове
на Израел са насрочени нови антиправителствени демонстрации. Протестиращите обвиняват правителството на премиера Нетаняху, че не се справя с заложническата криза и настояват за предсрочни избори. Размирици в столицата на Албания. Демонстрацията беше свикана от опозицията с искане за оставката на кмета на Тирана Ерион Велиалай. Протестиращите настояват градоначалникът да бъде разследван заради арестите преди няколко седмици на директори на отдели в кметството по обвинения в корупция. Протестиращите хвърляха коктейли Молотов по сградата на кметството. При размириците има пострадали демонстранти и полицаи. Опозицията обяви, че протестите продължават. Следващата демонстрация срещу кмета на Тирана е насрочена за 30 април. Мотористи от цялата страна се събраха във Военно-медицинска академия, за да подобрят знанията си по първа помощ при инциденти на пътя. Лечебното заведение и най-голямата мотоорганизация в България от 2017 година провеждат съвместната инициатива. Безплатният курс се организира, за да може мотористите да знаят как да реагират при катастрофи. Повече сега ще ни разкаже Ния Прелджич. Ния. Здравейте! Намираме се в ситуационния тренировачен център на Военно-медицинска академия. Тук представители на най-голямата мотоорганизация в България и мотористи от цялата страна дойдоха, за да упреснят своите знания по първа помощ и как да реагират при евентуални произшествия на пътя. Безплатният курс започна с лекционна част, а в момента тук зад мен медицински специалисти показват на мотористите как да окажат първа помощ върху тренировъчни кукли. Обучението е адаптирано към типичните за катастрофи с мотоциклет травми. Целта на курса е мотористите да знаят какво трябва да направят при една такава и при един такъв инцидент на пътя. Чуйте още. Дойдохме, за да може да си опресним малко знанията по темата, понеже последно мисля, че сме били обучавани по това, когато сме се взимали книжките преди 5-6 години и е хубаво всеки така да мине да се опресни знанията. Смятам, че никой не е подготвен, защото при едно ПТП виждам какво се случва, т.е. хората са доста неподготвени и става една паника. Точно тук ще научим една основните неща, които трябва да направим на едно ПТП и те са съвсем различни. Т.е. трябва да запазим самообладание, самоконтрол и да сформираме един кризисен екип. Мотористите признават, че често стават свидетели на пътно-транспортни произшествия на пътя и курса би бил изключително полезен не само за тях, а за всички водачи на пътя. Благодаря, Ния. Благодаря ти. Кампания за по-достъпен театър. Млада продуцентска компания пази по 60 места от всяко тяхно представление за деца в неравностойно положение и техните родители. На 28 април постановката «Островът на съкровищата» ще даде начало на кампанията. Благотворителната кампания 60 от сърце има за цел магията на театъра да стигне и до децата в неравностойно положение. 60 от сърце дойде като идея, когато подготвяхме първата ни постановка «Острова на съкровищата». Решихме главната ни репетиция реално да бъде благотворителна. Толкова много се хареса и толкова много се радваха децата, скачаха, викаха, пляскаха, искаха да се видят с актьорите. Това е възможност за комуникация, това е възможност за развитие на въображение. Актьорите споделят, че след като усетили вълнението на децата, сега с нетърпение очакват следващото представление. Ние от сцената, това, което можем да видим, е, че децата наистина просто следят цялото действие. Това цялото е едно приключение за децата. Островът на съкровищата е първата постановка от кампанията. Специално представление ще има и за Деня на детето, 1 юни. Театърът е живо изкуство. Те гледат и преживяват това, което се случва на сцената. Представленията, част от благотворителната кампания, ще се играят в Дома на културата Средец. Всеки, който желае, може да купи билет и да го подари на дете в нужда.
В събота в седмицата преди Великден Православната църква отбелязва Възкресението на Свети Лазар. В фолклорната традиция празникът е свързан с ритуала лазаруване, който все още е съхранен на много места в страната. Младите момичета, лазарките, обикалят от къща на къща и изпълняват ритуал за любов и женитба. Счита се, че къща, посетена от лазарки, е щастлива и благословена. Как протича пролетния празник, ще видим в пловдивското село Устина, където е Нели Ангелова. Нели, честит празник! Честит празник! Лазаров ден се свързва с откъсването на зелени върбови клонки, които да красят вратите на цветница. На този ден се изпълнява и обичаят лазаруване. Девойките, които участват в него, са най-очакваните гости във всеки дом. Момичетата в село Устина обикалят с цветя и пеят песни по къщите за всеки член на семейството, за любов и за сватби. Стопанката ги дарява с яйца, символ на живота. Подготовката за празника започва доста по-рано. Момичетата се събират да учат песни, стихотворения, хора и ръченица. Тогава се избират и водачка. Всяка година се приемат нови момичета, които да съхранят традицията. Вижте! Във всяка къща казваме стихотворения и песни. Те са за здраве, щастие, благополучие и късмет. Примерно тази песен за юнака, тя се пее само когато има момче на възраст около 19-20 годишен, а когато има малко момиченце като нея, се пее песен, която е малка мома. Другата година и аз ще бъда лазарка и ще се радвам много, защото това ще ми бъде за първа година. Това е един прекрасен български празник, който трябва винаги да го спазваме, да учим младите хора на обич към традициите български. Знаем, че в доста населени места няма лазарки. Ние може само да се гордеем в село Устина, защото тези млади момичета ще предадат на по-малките какво е, нали, наистина традицията лазаруване. Честит имен ден от мен на всички, които празнуват днес красивите си имена. В навечерието на Цветница в Бургас откриват най-голямото изложение за цветя у нас Флора 2024. Какво може да се види на 39-то издание, ще разберем сега от Давид Сукнаров. Давид. Здравейте! От днес Бургас е столицата, българската столица на цветята. Над 10 арт-инсталации и голямо разнообразие може да бъде видяно в морската градина на Бургас. Темата тази година е Великден. А над 90 са производителите тази година, които участват в изложението. Хитът сред растенията тази година е ананас, който може да се отглежда в домашни условия, както и смеска между портокал и мандарина. Сред най-впечатляващите арт-инсталации е тази, за която са използвани стотици цветя. Вижте още. Нашата идея беше да създадем настроение по не много сложен начин. И първата ни асоциация беше с кръглите яйца, великденското настроение, че има над 2000 карамфила, има към 400-500 рози, има страшно много хризантеми. А какъв е хита на сезона сред цветята тази година? Восъчното цвете, което мирише на мед и е в момента разцъфнало, храст, декоративен, може да се гледа в домашни условия. Виждаме неща, които са много красиви, страшно, и те ни зареждат с много цветно настроение. Изложението е с вход свободен и ще остане тук до 6 май. И на теб благодаря за включването, Давид. Финалът на емисията е френски. Олимпиадата в Париж вдъхнови и производителите на шоколад. Талисманите на олимпийските игри вече имат шоколадова версия. Създаде ги един от най-известните майстори на шоколадови изделия Никола Клоазио. При изработването на талисманите той умело е съчетал бял и черен шоколад. Посланието на майстора към участниците и зрителите е да се наслаждават максимално на олимпийските игри и да съхранят спомените от преживяното дълго, подобно на силния послевкус, който имат неговите шоколадови талисмани. Сега ще разберете какво ще бъде времето, след това са спортните новини. Пожелавам ви приятен съботен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз!